Такива влогове. Добре, Емилиански. Ще правим. Ами за тези дяволи кой ще плаща? Айде, отби да ти пота. То се знае къде са на Хендри. 477 плюс 2, 1038 от червен спортен ворот автомобил в района на Главна банка. Ти не беше ли друг номер, колега? Станция 1. Да, не си. Не бе, аз Станция съм 2 се друг чуеш, номер, колега. Еми, станция 2, нищо. Нищо не са хаби. Добър ден. Добър ден. Любо Рушветов и колегата. Добър ден, капи. Изгасете автомобила, двигател, всичко изгасете този автомобил, който има сега са на плафон и фарове всичко. Пак аз съм на диета, сладко няма много. Един бомбон сам. Какво там слушаш, ти си радио, плашка? Може ли документ? Да, Абдул Карим. Да. Така. Какво става? Каква е причината, че нас спирате? Отиваме, имаме бизнес среща. Полицейска времето е пари. проверка. Да, може, Но ясно, може. че е полицейска проверка. Пасажира, Продавате пасажира. банички. Пасажира да не се обажда. И що да не се обажда? Този път нема стреса. Защото никой не ви пита, не знаеш. Като не те натискат, не говориш. А как се казвате ви, господин полицай, дет много ви знае остата? Дали се представи Я се колегата? Колегата се представи. Представих се. Полицай Искам да капи ми се съм. представя на мен. Полицай Капи. Капи. На тебе, да. Кой? Капи кой? Капи кой? Фамилията ми е Капи или как? Я елата сега, слезете ви от автомобила. Няма да слизам, имам Ела. артрит. Елата, добре, дайте ми лична карта. Кой ще? Лека Радев. Разсветъл, да взема в Астон Еби, в такъв случай трябва да слезнете. Аз Въпреки не артрите ви. ползвам Фастунгел, ползвам Волтарен. Давайте по Много е същество, хубав. че имаме работа, господа Волтарен полицаи. ползвам. Чакай да Слушайте, го Слушайте, Слезте. първо наблъснахте отзади. Първо Слезнете наблъснахте от отзади. автомобила. Сега ще се обаря на адвокат. Обади се на Първо адвокат, ще се наблъснахте радвам. отзади. Може ли да слезете от автомобила? Не мога да сляза. Еми, в такъв случай трябва да слезете принудително от автомобила, Ма господине. защо ще слязам? Каква е причина? Така. Причината е, че трябва да слезете в автомобила да ни представите лични документи. Ако не може да представите такива документи, ще ви закарам до РПУ. Искам да установя вашата самоличност, господине. Моля ви се веднага да слезете от автомобила. Моля ви се Да не веднага. употребявам груба сила. Сима добър вечер. Дояви как Не мога да радите. разбирам кой е го. Дай му лична карта на човека и готово. Ще слезете ли в автомобила? Рушетов, имаш Нали ви казах, ли... че имам артрит, бе? Кой не Да. разбрах? Моля. Искате ли да ви помогна да слезете в автомобила? Не бе, няма нужда бе човек. Дай лична карта и да напроверят и тъй. Да ходим да си оправим колата. Ама не бе, човек, не мога да я блъска и да ми влиза остро, разбираш? Той те е свикнал Аз явно, нямам, човек. ама то тъй съм свикнал, аз съм свикнал на много неща. И аз Какво съм сте засяган. свикнали? Рушетов, може Нали, ли... вижте сега. Значи, забравил съм си Аз ще ви моя дам атрибут. лична Свалете карта. го от автомобила. Вече не ме интересува. Господине, вашата карта, имате искам 3 да слезете от секунди. автомобила. Ще бъде използвана сила срещу вас. Давай, давай. Ах, Колко? Тръгвай, бе. ах. Не вас. Човек, Идвайте. Господине, какво правиш, бе? слезте. Чакайте малко, какво правиш, бе, човек? Предупредихме 6 пъти. така. Кое 6 пъти? Това е полицейско насилие, слушайте малко. Точно така. И неизпълнение на полицейска заповед. Слушай малко сега. Господин Господин, вие полицай, ще няма да бъдете бега. задържан. От за полицай какво ще Капи. ме задържиш? Айде, дърпай, дърпай, дърпай. Хе. А което и нещо, бе, човек. Което и нещо, бе. задържай го. Което и нещо, бе, човек. Чакай Задържал сега, съм. как ма носиш, бе, човек? Как ма носиш, бе, човек? Как ма фана точно? Моля ми обясниш. Как ма фана точно? А? Така, господине, Да. вие... Всичко наведете е ред, се господине. на колата. Няма какво Няма да се проблеми. навеждам. Я Няма вдигайте какво да ръце. се навеждам. Как ма фана, бе, човек? Как ма фана, бе? Как ма фана? Да, ти Бахко! замън кът брат, дебало! Дебало, ти идва, е още! Аре бе, батко. Свали хана! Чуй, вика. Транспорт 271. Те са тежки мафиоти. 85, 10, 13. 10, 4. Ма!
Бате, супер яко. Един път да се случи нещо различно. Мега яко, брат. Мега яко.